е скептично настроен към картите Таро, защото съм ги пробвал много пъти по компютърните вариации. Никой не са ни познавали. Тогава чух за посветената Маргарита и реших да пробвам. Не взе, че позна. Бях изпаднал в депресия. Бях се върнал в чужбина, нямаше работа, нямаше пари. Тя ми позна, че ще се намера добра работа, добре платена и наистина. Посветената Маргарита е надарена с огромна интуиция и свръхчовешки дарби явно. Всичко познава. От нея разбрах, че картите Таро са 78 на брой и могат да станат милиони комбинации. Гледа жив човек, не е някой компютър,